Инцидент на международното летище в Сан-Франциско по чудо приключи без жертви и пострадали. Самолет Boeing 777 на американската авиокомпания United Airlines загуби едно от колелата си при излитане. Машината с 250 души на борда излетяла за Япония, но малко по-късно пилотите успели да приземят самолета без проблеми в Лос-Анджелис. Boeing 777 има по 6 колела от всяка страна. Представител на United Airlines уточни, че пътническите самолети са проектирани така, че да могат да се приземяват с липсващи или дори повредени колела.